Ajde kume, oh lera, ma ti si odpirao u makedonski kraj, otiva ti na te, otiva ti je! Strakoto! Ote da ви вземете на дамите да ви освободите от това. Благодаря ви, аплодисменти за двете страхотни майки, които се вълнуват много сериозно днес, нали? Айде малко къса реч. Аплодисменти. Браво. И понеже нашата сватба е малко нестандартна, такава дава, нали, заявки да бъде. На здравица! Тъй като младоженец е малко по-специален и за него тая течност, която му е любима, за на здраве. Айде сега, пие се до дъно на екс. Още на дишка ли? Здравей! Е, това е пиринско пиво, че това си под пирина. Свежи от планината. Давай, дай да ви хоши командори в това семейство. Мисис is always right. Sorry, на чист български, извинявай. Как е, учило ли е, благо ли е, извинявай за въпроса. Учило ли? Е, няде, шо ме учило? Айде! Знаме една тайна, че за този следващия ритуал пращахме булката на мача на Бербатов да тренира. И хайде сега всички да затаим дъх и да видим какво ще покаже шута в менчето. Три, четири. Момичета, момичета. А, момиче, добре. Нека не момиче, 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 момиче. Това беше за сега, приятели, заповядайте на масите. Нека да ги настаним и те малко да отморят, защото вече напрежението не се издържа. Поропите. И след това клубът ще изнесе един специален продукт.
Thank you.